Ко, здрасти, бе, здрасти. Бензин или газ? Аз съм хибрид. Виж какво пише отзад. AMG. Авто, мото, газ. Айде, бе. Къде беше, къде беше? А, ека, Здрасти! Къв здрасти, бе, здрасти! Налей по едно! Дай по още едно! Абе, на село имам наследствено парцел с една къща. Всеки ми вика да живееш на село, било много хубаво. Аз като тях не мога да вляза. Викам, кой ще поддържа тук, каквото и нещо? Кога ще ходя там? Не знам. Взема да я продам. Няма здрасти, няма как си. Насякъде по всяко време иска такси. Ежегодно, денонощно. За всичко ще ти трябва пълномощно. Няма здрасти, няма как си. Насякъде по всяко време иска такси. Ежегодно, денонощно. За всичко ще ти трябва пълномощно. Влезам в общината, тегля си бележка. На майка ми позната, имала колежка. Вика, ще се чака, няма да е лесна. Направо ми се доплака, процедура тежка. На гишето викат, ти не си за мен. Ти си се объркал, отиди в Аврен. Влизам в общината, всички в една стая. Рожден ден празнуват, с вермут и вафли ная. Та е от кадастъра една с големи цици. Искам и чертежи, питам за скици. Къде са ми скиците? После иди Льохман, прави ми се на важен. Давай уверение, че си във владение. Отдеят ти го взема, щ**ба в кавала. Не виждаш ли, че пише вярно с оригинала? Трябвало бележка, пратиха ма в НАПА. 4 часа чаках държавата да лапа. Няма здрасти, няма как си. Насякъде по всяко време иска такси. Ежегодно, денонощно. За всичко ще ти трябва пълномощно. Няма здрасти, няма как си. Насякъде по всяко време иска такси. Ежегодно, денонощно. За всичко ще ти трябва пълномощно. Нотариус със смугъл, намерихме в Google. В кантората народ, всеки за имот. Казаха да чакам, бил май в среща. Климатика духа, колата ми е леща. Една ми иска пупа, друга търси зута. Аз си гледам дупито, тя била за упито. Излезе ситуация, не е в регулация. От кишета на кишета, пълна бюрокрация. Толкова се забавих, дигнали колата. Била чак под моста, знаме аз с поста. Хванах си такси, отидох да я взема. Попари ми взеха, система. Имал съм и акт, трябва ходя в кат. Те пък карантина, пускали по трима. Видях един познат, древен тарикат. Хвърлих някой лев, поне по-бързо мина. Няма здрасти, няма как си. Насякъде по всяко време иска такси. Ежегодно, денонощно. За всичко ще ти трябва пълномощно. Няма здрасти, няма как си. Насякъде по всяко време иска такси. Ежегодно, денонощно. За всичко ще ти трябва пълномощно. Пуснах заявление за септична яма. То покрай кенефа, видях и баня няма. Отивам в ВИК-то, там един келеш. За партида иска, право на строеж. Държавния архив, ма направиха крив. После в Енергопро, същото дърво. Видях и одезиста, бол пари ми иска. Майстора ми звънна и на него 300. Бях при архитекта, гледам и проекта. Бележка за търпимост, данъчна оценка. Хорих чак при кмета, пробвах и с рушвета.
взе, че се получи, излезе ми късмета. Мисля си, че съм готов, ама те си зедници. Казаха, че нямам документа за наследници. 3 години стана, седми се повръща. Това е тази измама, аз тя скъща. При брокерка отидах, една със страшно тяло. Погледна ме и вика: о, трябва почнеш всичко от начало. Вие не сте спазили даже изискванията. Изтървали сте срока за агенция по списванията. Трябваше да се обадите по-рано. Ето ви визитка, тук е горе служебния, долу личния. Ако бяхме тръгнали заедно чао, сега нямаше да имате такива проблеми. Просто не знам. Още нощ пише?